Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Мартали и тук ще играем играта Супер Меч, много е готина. Линка към играта ще е в описанието. Нека да започваме, тук ще се логна. Така. Ще играем синглплеер. Малко за да ви покажа играта, това е workshop-а. Тук си правите робота, си го подсилвате и така нататък. Това е в шопа. Ще купувате разни работи. Това е Fusion Score, тук може да си комбинирате неща. Тук си купувате пари и item box. Такива кутии. В момента това ми е на мен роботът. Така съм си го направил. Така. Нека да започваме да се бием. Сега ще ви покажа как да играете. Така. Играете само с мишка. Тук, когато играем синглплеер, имате бонус нещо. Това ще се взима кръв. Така, тук можете, като цикнете това може да се движите, като цикнете това може да си ползвате оръжието. Само че от определено разстояние, както виждате сега, много никой. Това са специални атаки, например това е дрон. Ето се ще видите. Това е едно роботче, което лови демидж на всеки един рунд. Това е щит, това е чардж, да се чарджвате до противника да го ударите. Това е стомп, когато сте до противника и ударите с крак, може да вземете много демидж. Това е да пропуснете този рунд така. Също го пребием. Тук това е живота. Има китове, как, например, да се хилнете и така нататък. Тук има, това е енергията, патроните, critical комбото, не знам всъщност, не знам какво е. Нека да започваме. И никакъв... довършихме. Играта е доста забавна, аз съм 14 лева. Ще пак поставям, ще има линка в описанието. Ще снимаме на други игри. Inside Match. Тук опонента е невидим. Да. И... за да познаете къде трябва да го ударите. Ето го тук. Сега съм дотпътно до него. Не. Той е тук. Така. Ще го бя, не знам. Стана малко. Аре. О, сега ще мрем. Така се мисля. Пуснах се щита. Като гледаме доста силен. Не, той умре. И когато бите някой в синглплеер имате някога финиш мув, например, искате да го вдържите с някаква атака. Аз примерно ги имам всичките, но в момента нямам. Фъргачката не е в мен и устройството за телепортация. Мега стомп. Ето нас атака, която ви казах, че докато сте на него, можете да го ударите с стомпите. Взимам много демидж, но зависи какви са ви легингсите, краката, тия роботските. Зависи. Аз ще погледам малко мултиплеер да видя пичовете, да не мога да ги бия. Тук е някакъв пич. Я. Уоу. По-леко е. Ще го върна това слава. Да.
Доста скучно. О, то му удари яко. Аре, умирай! Ще умре, ще умре! Yes, умря! Ето пак финиш мув. Всъщност, може да има го и при мултиплеер, това не го знам. Меча! Трас! Когато си регистрация не се теглите онлайн. Така. Аре! Някой забитва? А, ето. Той е първи. Значи, който той е първи. Но много... Той има... Това са... Драги зрители, виждате го много слаб брой на 140. В смисъл за толкова напреднал човек 13 лева. Броя на 140 кръв са много слаб. Съседно нещо си ремонтирам. Извинявам се за звука, ако го чувате, нали? Сега нещо е решил да се направи. Сега ще удара. Това само аз тук. Забелязват ме. Останало 5 кръв и може да ме убие. Не, глупости. Не би го пак. Мисля, това е за видеото. Благодаря, ако сте гледали, абонирайте се за повече, коментирайте, харесвайте и чао!